Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Вие гледате предаването Спорт в обектива, което в следващия около един час ще бъде посветено на мачовете от Купата на България. Пловдивското дерби затвърди своята непредвидимост и Ботев загуби от Локомотив Пловдив с 1-2, с което отпадна от турнира за Купата на България. Отиваме веднага в Коматево за отзивите от този матч. Отбора на Ботев кара гол от наша грешка на стично положение. След това обаче нашия отбор показа характер и се вдигна с един изредивен гол и може би това повлия психически на Ботев. И така успяхме от тяхна грешка да отбележим един много хубав втори гол и да ги отстраним за купата. Мисля, че играхме много добре. Не е важно кой ще вкара гол, важно, че победихме. Това е много важна победа за нас. Всеки дано да празнува тази вечер, който е Локомотивите. Какво ще направите с по 200 лева премия, които ще ви дадат за този матч? Как ще отпразнувате? Първо не сме играли за премия този матч. Играем за нас себе си, на хората, които не обичат и които дължим всичко това на тях. И защо за пари сме мислили този матч, нито мислим. Този матч беше само за Локомотив, за тези, дето обичат Локомотив и мисля, че са щастливи след този матч вече. Кара решителния гол сега, вкара и в първия матч. Как се чувстваш и на кой ще посветиш победата? Посвещавам гола си за всички фенове на Локомотив и за отбора, както и радвам се, че кара гол и победих. Какво ви държи да играете за Локомотив в този момент, когато е трудно? Виждаме, че в българския футбол навсякъде положението не е цветя и рози. Всеки един тренира и играе, за да може да се развива и да може да изкара някакви пари от футбола. Смятам, че навсякъде наистина положението е тежко в България, освен в 3-4 отбора, така че колкото и да се оплакваме, да не се оплакваме, ние трябва да вярваме, че ще дойде нов собственик, че нещата се оправят, а пък каквото зависи от нас, ние го вършим на терена. Той да ни каза всичко. Какво разпомня някакви 3 месеца до нова година, след това какво правите? Тогава ли си давате срок? Не знам, ще видим, времето ще покаже. Мислите ли след 3 месеца да не сте в Локомотив? Не, няма такова нещо. Мисля, че специално аз съм в Локомотив. Не, надяваме се всички фенове, ние футболистите, ръководството, абсолютно всеки, който обича Локомотив, нещата се оправят. Мислим позитивно. Ви казва ръководството в тази връзка, няма начин да няма разговори между вас и тях. Ние в момента не може да говорим за тези неща. Ние си вържим изцяло футболните неща, нито мислим кой ще е президент, нито как се развиват нещата. Има си други хора, които отговарят за тези неща. Желавате ли си някой съперник от тези, които се класираха до сега? Черноморе продължава. Съперника беше днес. Не мисля за друг съперник в момента. Мисля как ще празнуваме. Чао. Видяхте двама от футболистите на Локомотив Пловдив радостни след края на двобоя с Ботев, защото смърфовете отстраниха своя съперник. Градски, връщаме се отново към Ивка Димитрова в Коматово, която ще обобщи за нас какво измина, как се разви матча и разбира се какво да очакваме като отзиви след това. И ясно ли е дали Велислав Вуцов в момента е старши треньор на Ботев, това, което вълнува най-вече феновете на канарчета. Иве. Киро, Ботев Пловдив отпадна, след като Локомотив успя да отстрани своя съперник с гол в последната минута, дело на Бирсен Карагарен. Резултатът от двобоя е 2-1 в полза на пловдивския Локомотив. Тук виждам Тервел Златев, който обаче ще говори пред колегите, които предаваха матча. Ще го изчакаме, за да разберем остава ли Велислав Вуцов на своя пост или не. Вярвам, че след малко трябва да започне и пресконференцията на Локомотив Пловдив. Ще изчакаме това, но ето малко подробности за срещата още веднъж. Да обща съвсем накратко това, което се случи. Вихрено начало за Ботев, който още в 20 секунда имаха положение за отбелязване на гол чрез Иван Светков, който застраши вратата на Локомотив Пловдив, но удар му бе отразен. След това, но отново атака на Ботев Пловдив във втората минута. Този път Мариан Огнянов центрира към Балтанов, който отправи удар отляво, но Йордан Господинов блокира топката и успя да отрази това положение. След това тук мога да маркирам, че Локомотив Пловдив нямаше отправен удар в очертанията на вратата на Ботев Пловдив през първата половина. Второто по време отново започва с опит на Ботев да отбележи гол и да реши двобоя в своя полза. След това и страстите на терена станаха
така по, по повече напрежение имаше, след като и цялата база тук бе в владението на футболните емоции от страна на феновете. Показа няколко жълти картона в тази среща. Сега ще ви кажа колко точно са те. 4 за Ботев и 1 червен картон в края на двобоя за Пламен Николов. И 3-4 жълти картона за Локомотив Пловдив. Това е статистиката от към картони. Тук ще продължа съвсем накратко с няколко положения. Ще се върна отново при теб. Отиваме сега към стадион Славия, където също има отзиви след края на матча. Завърши от 2 на 2. Черноморе продължава в следващия кръг за купата. И да, най-важно за нас беше да продължим. С оглед на добрия резултат, който имахме така от първия матч, и така за друго закономерно продължаваме напред, мисля. Имаш ли нещо, което ви затрудни? Да, сега по това време на година терените са много тежки. Това е най-така тежкото и за нас, и за тях, така че мисля, че това беше основното, което ни затрудни. Остава два мача до края на шампионата. В събота играете с Левски. Каква е равносметката? Гониме победа, както така, всички явно очакват. Не искаме, трябва да победиме, тъй като това мач за нас ще явява Рубиком. И ако успеем да го вземем, ще бъдем много радостни и ще ни улесни към борбата за първата щитица. Ще си биш позволиш на Славия, по-специално ли беше този мач за теб? Да, имаше някаква така доза така, по друг таряд по сравнение с другите мачове, но мисля, че така всеки матч, ако трябва да играеш, да всичко от себе си, може да си на ниво и отбора да побеждава. Така, това беше Димо Атанасов, който говори след мача между Славия и Черноморе 2 на 2. Сега набързо да ви кажа все пак как завършиха мачове, които се изиграха заради светкавечното откриване на нашето предаване, защото бързахме да бъдем наживо в Коматево. Ще видите на вашите екрани таблица с резултатите. Ето ги мачовете, които се изиграха. Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив 1-2. В първата среща резултата беше 1-1. Така Локомотив Пловдив с този късен гол се класира за четвърт финалите в турнира за Купата на България и надвисна сянка над Велислав Вуцов. Ще видим малко по-късно, а и от пресконференцията, която той ще даде на базата в Коматево, дали запазва поста си старши треньор на канарчетата. Банско победи Хасково с 2 на 0, но Хасково имаше преднина с 3 на 0 от първия матч, така Хасково продължава напред в турнира. Славия и Черноморе завършиха наравно 2 на 2. В първата среща обаче моряците бяха победили с 2 на 0 и така те продължават напред в турнира за купата на България. Локомотив София и Ритик вече го направиха малко по-рано. Преди около две седмици те изиграха своите мачове срещу Пирин, Гоце Делчев и Ботев Гълъбово. Виждате и резултатите с безапелационни победи. Те продължиха напред. От 16 часа на стадион Георги Аспарухов, Левски домакин на Монтана, след като монтанци водят с 2 на 0 от първия матч. Важен двубой и за двата отбора и общо взето последен шанс за сините да спасят по някакъв начин сезона, тъй като шансовете им за шампионската титла са много, много илюзорни. Дунав Русе, Локомотив Горна Оряховица, този матч ще се играе в събота. 1-1 в първият двубоя. Лудогорец и Берое ще се срещнат чак до година, на 22 февруари, тъй като заради участието на отбора на Лудогорец в шампионската лига. Тази среща беше отложена, така. Сега ще търсим връзка с някои от нашите репортери. Отиваме към стадион Славия, където имаме връзка с Кристина Александрова. Криси. Киро, здравей. Включваме се тук от стадион Славия, където двубоят завърши 2 на 2. Черноморе са тези, които продължават напред в турнира за купата на България. Въпреки равенството, Черноморе с общ резултат 4 на 2 от страни тима на Славия. Минаха двете пресконференции, както на един, така и на другия старши треньор. И двамата вече споделиха своето мнение за този двубой. Разбира се, в късното издание Спорт Обектива ще имаме възможност да ги видим. Освен ако не пожелаете, разбира се, чисто технически да задвижим от тук нещата и да ви ги пуснем сега в това директно в този ефир. Не, Криси, благодаря ти. Малко по-късно в нашия ефир ще пуснем двете пресконференции, за да видят нашите зрители какво казаха двамата старши треньори. Естествено, ще се върнем при теб малко по-късно, когато има интересни събеседници, футболисти от двата отбора или пък Венцислав Стефанов, президентът на Белите, който също винаги е интересен,
когато говори. Естествено, ще бъдем и малко по-късно в Коматево, където е нашия репортер Ивка Димитрова, която също трябва да има интересни събеседници. Най-вече какво ще каже на пресконференцията си Велислав Вуцов, старши треньорът на Ботев Пловдив. Ще разберем дали той все още запазва този пост, тъй като беше му поставен ултиматум през тази седмица да остане начело, но да отстрани отбора на Локомотив Пловдив за купата. Той не го направи, така че вероятно няма да запази своя пост. В 16 часа започва и матча на Герена между Левски и Монтана. След завършването на този двой ще имаме още едно издание на Спорт в Обектива, в което ще бъдем наживо на стадион Георги Аспарухов с отзивите от този също чакан с голям интерес двубой. И естествено, вечерта от 20 до 21 ще обобщим всичко в третото издание на Спорт в Обектива. Виждам, че започва пресконференцията на треньора на Локомотив Петър Пашев, което означава, че се прехвърляме в Коматево. Така, перфектно съдейство на Георги Кабаков и неговите помощници. Проблеми с връзката имаме от Коматово. Когато ги отстраним, отново ще се върнем край Пловдив за пресконференциите на двамата старши треньори. Когато имаме готовност от стадион Славия, ще ви покажем и пресконференциите на Никола Спасов и на Иван Колев след равенството 2 на 2 в този двубой. Малко подробности за третата среща, която се изигра между тимовете на Банско и Хасково, тъй като нямаме екип на този стадион. Банско поеде в 12-та минута след чрез гол на Станкев, а Бенгюзо в 50-та отбеляза втория гол за Банско. Така Банско спечели също Хасково с 2 на 0, но това не беше достатъчно на отбора да продължи в турнира за купата на България и така отпадна в този момент. Между другото, докато чакаме връзка с някои от стадионите, Кобрат Пулев е обявил своите съперници за 2015 година. Знаете, около Кобрат имаше доста коментари, анализи около мача му с Кличко за световната титла по бокс в тежка категория. Сега Кобрат Пулев е обявил, че се надява да се завърне на ринга още по-силен от всякога. Кобрата планира да се изправи срещу съперник в началото на следващата година. В интервю за World Boxing News той уточнил, че ще срещне Тайсън Фюри или Дерек Чисора. Един от двамата боксьори ще се изправи срещу Кобрат Пулев. Да ви припомня, че Кличко е завел дело срещу Кобрата, след като Пулев открито заяви своето мнение относно решението на съперника му да не дава допинг проби. Боксьорът е категоричен, че Кличко не е бил подложен на същите проверки, каквито е трябвало да изтърпи той в хода на подготовката за мача. Ето какво е споделил Кобрат за World Boxing News. Кличко заведе дело още преди да се срещнем на ринга. Така той опита да ме изнерви и да ме накара да се чувствам некомфортно, но не успя. Нито сега, нито тогава. Неговите твърдения за мен са несъстоятелни. Отиваме на стадион Славия с отзивите от този двубой. Мирослав Манолов е при Кристина Александрова. Продължавате напред. Предполагам сте доволни. И купите ли ще ви е целта за по-предно класиране? Ами, като крайна цел в този матч, благоприятен резултат за нас. Продължаваме напред. Ще чакаме жребия и ще се борим за купа, за паренството да влезем в пътъщите. Ще ви мах с днес, няколко дни. По-специален ще за тебе и чакат. Ами, по-специален. Всеки матч е важен. Все пак, знаете, като се играе срещу воещи отбори в България, заряда е малко по-особен. За нас този матч е много важен. Ще чуем малко по-късно цялото интервю на Миро Манов, тъй като в Коматево вече е Велислав Вуцов. Залата са пресконференции. Прехвърляме се там. Вот е Велислав Вуцов. Давам думата за коментар на срещата. След това вие ще имате за въпроси. Отвяйте, господин. Ми, възможно най-кратко. Един за мен добър като игра и като поведение матч за отбора на Ботев Пловдив. И за огромна жалост най-много на мене.
Отново имам проблеми с връзката от Коматево. Надявам се съвсем скоро да ги оправим. Не знам дали имаме връзка с Кристина Александрова от стадион Славия, където говореше Миро Манолов. Може би да се върнем отново при нея, докато оправим проблемите с връзката в Коматево. Още веднъж резултатите, които се получиха. Ботев Пловдив отпадна от Локомотив Пловдив, след като загуби с 1-2 на базата си в Коматево. Славия и Черноморе завършиха наравно 2-2, след като Черноморе беше спечелил първия матч с 2-0. Това му позволи след това равенство тима на моряците да продължи в турнира за купата на България и да се класира за четвърт финалите, което направи и Локомотив Пловдив. Банско надигра Хасково с 2-0, но това не беше достатъчно, тъй като гостите бяха спечели първия двубой с 3-0 на собствения си стадион. Много интересен матч от 16 часа на стадион Георги Аспарухов в Монтана, който отстрани ЦСКА в предишния кръг в този турнир. Сега води с 2-0 от първия матч на Левски. И си те имат много тежката задача да вкарат 3 гола, за да отстранят лидера в Б група. На стадион Георги Аспарухов ще бъдем около 18 часа. Разбира се, ако няма продължение или дуспи в този двубой, за да видите на живо всички отзиви от този матч. И естествено ще имаме и трето издание, традиционното от 20 до 21 часа тази вечер, в което ще обобщим всичко, което свършиха отборите в България в турнира за купата на България. Имаме проблеми с нашето трасе от Коматево. След малко ще се върнем там, защото наистина е много интересно какво ще каже Велислав Луцов, а и хора от ръководството на Ботев Пловдив, естествено. Докато се стараем да оправим трасето, ще ви покажем едно интервю, което нашия екип взе още веднага след края на матча между Ботев и Локомотив Пловдив. Централният нападател на Смурфовете Мартин Камбуров. Пловдив продължава с победа тук в стадиона в квартал Коматево. Така доста време миналата година, така Ботев бяха по-класни отбори и тази година също напобедиха в първия матч, бяха по-добри от нас, но пък след това и матча на Лута и тук казахме, че сме по-добри отбор. Лошото е, че слагат съди Пловдивски, а Кабаков винаги свири да нормално е. И аз ако съм на неговото място, може би аз щях да карам матча за Хикс. Чиста дуспа ни дава при 0-0. Трябва да се слага съдия не от Польша, от той човека не може да излезне после полицията спокойно. В смисъл, или не ще го представят, или другите от феновете. Така че според мен е по-правилно съдия от друг град да се слага за дербито. Оправихме връзката с Коматево. Отиваме към пресконференцията на Велислав Вуцов. На всички ни, на мен е най-много. Не смятам, че в момента сега да коментирам и да анализирам неща, които извън матча са се случили. Не, няма да го направя. Възпитанието, културата и менталитета ми не ми разрешава да правя каквито и да е странични анализи. Тук съм пред вас да говоря само за матча. Благодаря, господин Вуцов. Ти ви сега първи. Господин Вуцов, окей, да коментирате само матча, но все пак всеки се интересува от това дали вашето бъдеще зависи от изхода на този матч. Не знам. Не мога да кажа. Ще чакам, ще видим. Успяхте ли разговаряте с Иван Джиджев или с Стефан Златев непосредствено след боя, защото имате среща по-рано през седмицата? Аз казах, случиха се неща, които при всяко положение са негативни и не са... При всяко положение бяха в ущърп на отбора. Напрежението, ако имаше някакъв уред за напрежение в съблекаването преди мача, беше на горна степен. Не е момента сега да коментираме тия неща. Ако нещо, ръководството реши друго и смята, че този отбор при създаването му преди 3-4 месеца се очаквало да стане, да играе по-добре, да печели повече мачове. В края на краища, аз мисля, че резултатите по някакъв начин влияе. Аз мисля, че загубихме един равностоен матч от отбор на Локомотив Пловдив, но в първенството шансовете на отбора за влизане в шестицата първо не са свършили. Второ, аз мисля, че никой не е споменавал, вие знаете, на първата пресконференция, която бе, ви казах, че целите пред отбора беше отбора да остане. Не смятам, че отбора е в някаква ситуация да не остава. Сигурно имаме спадове и по-добри игри. Определено две от най-големите ни слабости са това, че редуваме силно със слабо, първо. И второ, явно, че пред по-сериозен натиск се огъваме. Мек отбор сме, виждам го,
работим, но не смятам, че в футбола някои неща се променят за два дена или за два часа. Ако няма търпение към мен, ако смята, че аз съм причината и така, ако се анализира, че този отбор може повече от това, което е показал като резултати от сега, сигурно си понеса последствията. Аз твърда, че на този етап, на този млад отбор, никой не знае какви са възможности. Никой не може да каже, защото добрите футболисти, които бяха от предния сезон, те са 4-5 човека, мисля, че са в добро състояние и играят не по-лошо от миналата година или от предните сезони. Иршак, Иван Цветков също, може би нека да е бил колеблив, но и днескашния му матч е много добър. Мариан Огнянов мисля, че прави един много добър сезон. Лучо Балтанов играе също добре. А за младите, кой колко може, на този етап, аз лично не се наемам да кажа кой колко може. Ако те миналата година някой е бил и е правил някакви чудеса и сега е в лошо състояние, да кажем, че носа отговорност, че основните играчи или водещите играчи не са в добро състояние. Твърда, че отбора като игрова форма, независимо, че загуби тия поредни три мача, два за първенството и един за купата, матча с Левски не бяхме надиграни, матча с Славя го загубихме незаслужено като резултат, като игра. И днескашния матч абсолютно, според мен, ако има някаква логика, в никой случай тази логика не показваше, че трябва да загубим. Положенията, които създадохме в хода на целия матч, мисля, че първото положение, което създадохме на Иван Цветков още в 10 или 15 секунда, не мога да кажа, до гола, ни играхме добре, за жалост. Се оказа още, че сме много меки. Първо пак повтарям и второ, че сме много така подготвени под натиск, да не мога да издържим. Факт е, че отбора на Локомотив една минута след нашия гол, в който ние трябваше да затворим матча. Аз не знам този гол даже дали явно се оказа, че този гол не падна за добро. Този гол не... Ако не беше спаднал, ние в дисциплината и организацията в защитен план беше почти през цялото време на много добро ниво. Явно, че еуфорията от гола ни заблуди да не мога да издържиме на този натиск. Канал 3. Споменавате рефера. Да разбираме ли, че според вас се справи в пътя? Искам рефера да коментирам. Сега, като сме направили такива грешки, ние и да е сбъркал някъде нещо малко и да е направил нещо и да ни ощетил малко или да ощетил от други отбор малко, не мисля, че рефера е водещата тема в този матч. Няма смисъл. Радио Пловдив. По друг начин да задам въпроса. Вие имате ли желание да продължите да водите отбора? Аз дойдох тук с голямо желание. Стръв, амбиция. С тия млади хора фърлих се в една, бих могъл да кажа, студена и дълбока вода. Не съм се предал. Обаче някои неща, които така се случват в последното време, това напрежение, това непрекъснато нещо, което се случва, ако се сметне, че пак казвам, моето мнение е, че всякакъв вид анализи трябваше да се направят на края на сезона. И да се направи един отчет колко и какво може отбора като цяло, като единици, да се направи анализ. За жалост, неща, които се случиха тук през последните дни, показват, че има някакви други причини, някакви други фактори, които влияят на всякакъв вариант на развитието на отбора. Аз твърда, че развитието на отбора минава през по-голямо спокойствие. Млад отбор с млади футболисти, когато е поставен под този натиск, който беше поставен, аз твърда, пак казвам, във футбола съм от доста време, много време, и като футболист, и като треньор, натиска, под който днеска бях поставен специално аз, един път или два пъти съм бил през живота си. Радио Пловдив. Казахте преди време, че има вътрешен човек, който пречи. Не искам, сега не ме питайте. Няма да коментирам. Не е един човек, не са една ситуациите. Напрежението го има. Вие знаете много неща. Вие знаете, съм сигурен тук, повечето от вас знаят много повече неща, от които даже аз знам. Кой как, какво, що коментира, кой какво мисли, какво прави. Вие ми задавате въпроси, които аз лично наистина ви казвам, че повечето неща аз не ги знам. Сигурен съм, че тук някои от вас знаят повече неща от мен. Господин Гуцов, говорите за странични фактори, у вас не остава ли убеждението, че сте предаден? Нека да не коментираме сега. Предаден само едно. Понеже много се спекулира и се говори за напрежение и за мисълта ми за бойкот на футболистите, гарантирам и твърда, че не е верно. Значи, ако има бойкот и някакъв такъв или къвто идея нежелание, днеска видяхте едни футболисти, които през цялото време играят.
играят добре, фърляха се, тичаха, бориха се, беха организирани. Груби индивидуални грешки. Ви моля, сега някой моля да ме убеди, примерно, че при първия гол остана непокрит човек една минута преди края, или че примерно един чужденец може да върне топката на вратара умишлено, за да ме саботира мене. Аз лично не го вярвам това нещо. И ако не само не го вярвам, не си го помислям. Но това са фактори, които наслагани. Те при всяко положение влияят. Бъдете сигурни. Аз с нощи имах дълги разговори с всеки един. Дълги, силно казано дълги. Индивидуални разговори с всеки един. И честна дума ви казвам, видях, че има голямо желание, голяма стръв. Бях убеден, че ще играят добре. Но ви казвам, че в очите на всичките видях страх. Страх от притеснение, че всяка една грешка, всеки един е виновен, всеки един е подложен на някакъв страничен фактор, стрес, който сега не беше момента. Аз мисля, че и пак казвам, има още два мача за първенство. Ако сега натиска още по-голям, в никой случай и ситуациите с първенството няма случай. Ние сме длъжни в неделя да спечелиме мача с Хаско, да отиеме, знаете, че играем последния кръг срещу най-добрия отбор от Лудогорец, който там е иллюзорно, че може някой си мисли, че нещо може да отиде, но ние сме длъжни да отиеме да го изиграем на пределна мотивация. И ако спечелиме този матч, да зимуваме на позиция, която, пак казвам, абсолютно само матч от Хаско, ако вземе, ще дава абсолютно реална възможност за атака на 6-то место. Дали ще се случи или не, с мене, без мене, не знам, но ще е реално. В това съм убеден и смятам, че и вие го виждате и го смятате. Значи, тук се направиха пълни трагедии, се правиха анализи и по преса, и по телевизия, и по-насам натам. Ботев Лъв има 24 точки, 5 кръга преди края. Като последните 5 кръга има две домакинства на предпоследния и на последния отбор. Ако ги спечели само тези два мача, са 30 точки, което е реално, пак казвам. И от другите три мача, реално погледнато, ако спечели още 3 точки, аз ви гарантирам, че с 33 точки, който ги спечели, ще бъде вътре в шестицата. Дали е нужно да бъдеш шестицата, дали заслужаваш да бъдеш шестицата, това са други моменти, защото те са въпрос на, пак казвам, на израстване и така нататък. Преди един месец биехме и играехме добре, преди няма един месец, преди 20 дена победихме Ловеч, който виждате, че е един добър отбор. След матча с нас спечели 4 точки в гостуванията във Варна и срещу Левски. Тогава бяхме добър отбор, сега не сме добър отбор. Аз не приемам, че не сме добър отбор и че отбора не приемам критиките, че отбора не върви добре. Значи 3-4 критики при всяко положение не приемам. Не приемам критиките, че отбора не върви нагоре. Не приемам критиките, че не играят моите, аз мисля, че моите играят и се развиват с спадове и величие в формата си и в играта си. И не приемам критиките, че отбора е в критично състояние. Приемам критиките, че отбора има непостоянство. Приемам критиките, че отбора се огъва и е мек, когато станат тежките ситуации и не може да издържи на сериозен напън. И лични критики за тактика, за мислене, за състав, това са въпрос, все са дискусионни теми, приемам ги или смисъл, така съм решил, така съм направил. Бити ви са, господин Куцов, последните минути, това има време доста да мислите по въпроса. Вие лично виждате някаква своя лична грешка в последните три мача? Последните думи чули ми? Чухте ли ги? Извинявам се, на вие да ви говоря. Казах, че 100% имам аз някакви такива грешки. Няма начин. Ако не съм бил безгрешен, нямаше да загубим при всяко положение. И днескашния матч не виждах как мога да реагирам. Днескашния матч, ако някой мога ми каже как да реагирам. Мисля, че състава ни беше почти оптималния. Мисля, че играхме добре, водихме инициативата, логиката вървеше към гол. Ние го допостигнахме. Нямаше време за реакция, за смяна отвънка, след като гол го получихме за по-малко. Да искахме да го смениме този играч до мен, да беше, нямаше един време да реагирам да направя смяна. Другото нещо, някой ще попита, що преди не направи. Ми, защото вижда, че матч отива на продължение, което беше логичното. Искахме да имаме две смени в продълженията, да имаме двама свежи хора, да правиме нещо и да решиме матча в продължение, а не да отиваме на доспи. Аз лично смятах, че играта показваше, че ние можем да спечелиме даже и с продължение. За жалост, пак казвам, грешките, които допуснаха, никът турнаха каруцата. Ти ви са. Господин Гуцов, няколко пъти споменахте, че сте бил подлаган на сериозно напрежение. В един футболен клуб напрежението идва или от съблекалнията, или от ръководството. Казвате, ама не казвате бил откъде идва това напрежение, за което говорите. Дай да направим анализи, да свърши сезона и ще кажа и Б. Бъди сигурен, аз не съм от тия хора, дето мълчат, но смятате ли, че сега ако кажа Б, В, Г, до Я, някой ще има полза. Смятате ли, че напрежението ще падне, ако кажа това, което мисля? Аз лично смятам, че не. И казах, така съм възпитан,
така разбирам нещата, така съм научен. Аз твърда, че съм учен да бъда на тази професия, на която съм. Уважавам много тренерската професия. Уважавам много голям клуб като Ботев-Пловдив. И ако се налага да казвам Б и В, ще преценя какво да кажа в Бто и Вто, за да не обида някой, за да не бъде в ущърб на, пак казвам, първо нито на клуба, второ на тази тренерска професия, защото при всяко положение моето мнение е не много по-различно от това на Любо Пенев, в който съжалявам, че никой не го подкрепи в момента, в който той се обади и каза някои неща. Не приемам неговите личностни нападки с хората, с които се напада. Това не го приемам и там той си знае трябва ли, не трябва ли, кой крив, кой прав. Но че нещата в нашия футбол не се приемат и не се реализират на професионална основа, не се правят анализите на професионална основа, съм убеден. Убеден съм, че много хора почнаха да... Не почнаха, те отдавна се случва това нещо, са по-големи професионалисти от професионалисти. И решения, казуси и дилеми се решават от непрофесионални хора, от професионалните хора. Не се чува мнението на професионалиста, което... Сега не е момента. Сега всичко, което кажа, се едно се оправдавам. Аз не желая да се оправдавам. Мисля, че изиграхме един добър матч с лош резултат, като обобщение за всичките неща, които казвам. Колеги, мисля, че е достатъчно. Последно. Имате голям опит и то най-вече и на горещия стол. Как ще излезе напрежението? Не знам. Надявах се, че една победа днес ще ни изкара от това напрежение. Прекъсваме пресконференцията на Велислав Вуцов. Малко по-късно ще чуете и останалите неща, които каза той, защото отиваме наживо към прокуратурата, където информационна агенция ПИК внася сигнал срещу Иво Прокопиев. Включваме се наживо. Там е нашия репортер Бисера Илиева. Бисера. Да. За какъв сигнал сега внасяте? Внасяме сигнал във връзка с дейността на Иво Прокопиев и управляваната от него компания Alpha Finance Holding в Каолин. Както знаете, Каолин беше собственост на господин Прокопиев и Alpha Finance до 2012 година, когато го продадоха на немската компания Кварцверке. Нашия сигнал касае три групи факти и обстоятелства, свързани с дейността на Каолин, когато е бил управляван господин Прокопиев, естествено. Това е важно уточнение. Значи, първата група е свързана с концесионните договори на Каолин в периода 2008-2009 година. Ще си помогна, защото е писано от нашите адвокати, естествено. Значи, Каолин е стратегическо предприятие за българската индустрия, както знаете. То единствено има концесия за производство и добив на и продажба на неметални полезни изкопаеми. Става дума за минерали, като кварцов пясък и каолинова суровина. Те са изключителна публична държавна собственост. Въз основа на тази дейност, естествено, Каолин е дължал концесионни такси, отчисления от нетните си, от прихода на нетната си печалба към държавата. След журналистическо разследване на ПИК и след публична информация, която ни е предоставена от Комисията по финансов надзор, екогласност, още граждански организации, както и от още медийни сигнали, които са пристигнали при нас, се оказва, че това договорено концесионно възнаграждение може би евентуално, това ще провери естествено прокуратурата, при него има разминаване между предоставената от концесионера информация и данните за действителното положение. Предоставените от Каолин АД отчети за действително придобитите и продадени количества суровина от всяко едно находище за 2008 година, количествата са вероятно занижени. Различен е и броя на крайните продукти, номенклатурата, посочен в справката, предоставена от Каолин АД на концедента, т.е. на държавата, посочен в проспекта за публично предлагане на акции на Каолин и публикуван в българската фондова борса, с което възниква въпроса: защо концесионера декларира пред концедента, т.е. пред държавата, по-малко на брой продукти от реално предлаганите от него на пазара? И естествено, ние предполагаме, че вероятно, за да не увеличи дължимото на концедента възнаграждение, съгласно оговореното в концесионните договори. Имайки предвид, че реално добитите и продадени количества продукти, както и крайната продажна цена на всеки продукт са евентуално по-високи, съществува вероятност концесионера Каолин АД да не отчита част от действителния приход от продажби на продукти, а с това е да не заплаща дължимите върху тая част от прихода данъци,
естествено. С оглед на това, което сме изложили, молим да бъде извършена проверка, при която да се установи дали Каолин АД не е затаило истината относно действителното финансово състояние за 2008 и 2009 година. Става дума за евентуално деяние по глава 7 от Наказателния кодекс, престъпление против финансовата и данъчната осигурителна система. Втората група факти и обстоятелства вече е свързана с продажбата на акциите на Каолин на немското предприятие Кварцверке. Това се случва 2012 година. Как се казва предприятието? Кварцверке. Това е голямо Кварцверке, да. 2012, като сделката е регистрирана в фондовата борса през май 2013 година. Интересното тук е, че в края на май 2013 година Alpha Finance Holding, което уж е продало Каолин, купува допълнително 3,5 милиона акции от капитала на Каолин в размер на 1,73 лева за една акция. След тази покупка Alpha Finance Holding препродава близо 2 милиона броя от тези акции на две офшорни дружества, които са свързани, вероятно, с Иво Прокопиев. И те са регистрирани в Никозия, Кипър. Става дума за Stolberg Investment Limited и Wycliffe Holding Limited. Като този път, забележете, размера на акциите е вече станал 1,45 лева на една акция. През май 2013, отново в края на май, т.е. веднага след това, въпросните две офшорни дружества продават вече за 4 лева на една акция, придобитите от предходната сделка акции от капитала на немската компания Кварцверке. По този начин, чрез опосредяване на сделката между Alpha Finance Holding и Кварцверке, чрез двете вероятно свързани с Прокопиев офшорки, се получава така, че цялата печалба от сделката, тя е от разликата в цените, се получава в двете свързани офшорни компании, а не в Alpha Finance Holding. Това положение вероятно уврежда Alpha Finance Holding AD, неговите акционери и кредитори, тъй като печалбата не се облага в България. А от друга страна това обогатява двете офшорни фирми, които са свързани вероятно с лицето Прокопиев. Тук ние прилагаме и факт, че има преки договорни отношения на господин Прокопиев като физическо лице и едната офшорка – Wycliffe Holding Limited. Това се вижда от данни в търговския регистър, при които Прокопиев продава дяловете си в Доспат Properties ЕООД, чрез пълномощника си Юрий Катанов, на въпросното кипърско офшорно дружество Wycliffe Holding Limited. В тая връзка ние задаваме няколко въпроса. Налице ли е свързаност между господин Прокопиев, тези две офшорни компании по линия на продажбата на Каолин? Второ, налице ли е ощетяване на миноритарните акционери в Каолин от продажбата на дяловете на Solar Ventures ЕООД и връщането на част от цената в Кварцверке? Горното естествено поставя въпроса дали с препродажбата, с многократната препродажба и въртение на акции на Каолин, чрез свързани с продавача Alpha Finance Holding офшорни компании, не се цели избягване на данъчно облагване в България. И естествено дали това не уврежда интересите на кредиторите. Има и последни факти, данни и обстоятелства, които са свързани с едно разкритие на нашия журналистически екип. Самата компания Кварцверке в момента води, забележете, дело за 30 милиона евро обезщетение в Международен съд в Лондон против Alpha Finance Holding. Обвиняват ги в нарушения при продажбата на акциите на Каолин АД. Той самия купувач съди продавача в момента. Установени са несъответствия между декларираните от Alpha Finance Holding на господин Прокопиев данни за продажба на акции и обстоятелства и след това и установените в последствие действителни факти. Тоест, съществува разлика в декларираните количества кварцов пясък и липса на средства за рекултивация на този пясък, които са били предварително декларирани пред него. Тези установени в последствие факти значително намаляват цената на продаден актив, а се поставя и въпроса, ако счетоводно са налични количества домит материала, същите фактически липсват, не са ли на лице извършени продажби, неотчетени по надлежния ред? Да, това са сериозни данни, факти, които са, някои са публично известни, някои са за първи път тук в този сигнал. Пак ви казвам, това е неизмукано от нашите пръсти, това са данни от Комисия по финансов надзор и екогласност. Господин Недялков, канал 3 излъчваме на живо. Говорите за избягване на данъчно облагане, за злоупотреби. В какъв размер става въпрос? Аз моля господин главният прокурор да провери дали действително има подобно данъчно
подобно бягство от пълно данъчно облагане. Това е вече работа на компетентните органи. Ние не сме съд, не сме прокуратура, ние само сигнализираме надлежните органи, които ще вземат своето решение дали да проведат наказателно производство. Ако проверката потвърди, че има такива злоупотреби, според вас в какъв размер финансов биха били те? Ами, тук нещата са ясни. Значи, каква разверка, ако води такова дело за 30 милиона? Ясно ми е за какво става дума, горе-долу. Да видим сега. Това ще реши прокуратурата. То вече има една голяма проверка по отношение на дружество на господин Прокопиев, която още не е завършила, която беше на ниво НАП. Сега се чакат констанциите на НАП, за да се видят в прокуратурата. И очакваме също да се проверят и тези нови обстоятелства, които ние предоставяме. Да, това е. Благодаря ви. Връщаме се отново в студиото на Канал 3. Бяхме наживо в прокуратурата, където агенция ПИК внася сигнал срещу Иво Прокопиев. Ние продължаваме с футболните теми. Знаете, че Локомотив Пловдив отстрани Ботев Пловдив в турнира за Купата на България след победа с 2 на 1. Славия и Черноморе завършиха наравно 2 на 2. Моряците продължават на четвъртфиналите. А Банско би Хасково с 2 на 0, но Хасково се класира след успех в първата среща с 3 на 0. Ние продължаваме с отзивите, които събират нашите екипи по стадионите. Ето какво каза Мартин Камбуров, централния нападател на Локомотив Пловдив. Играта може би липсваше, но битка имаше доста. Абсолютно. И аз мисля, че играта отстъпи доста така от емоцията, но в Пловдив винаги това е бил матч с повече заряд. Моментите така стояние на двата отбора остават на заден план. Просто една емоция и една тръпка. Само хората, които са вътре и така публиката на двата отбора разбират какъв е този матч. Бяхме, че така имаше жестове към публиката на Ботев след първия гол, а пък след втория показа така жест, че има Господ, така каза поне на... Ами нормално е, не може съдията да... човека да си бута матча за Хикс. Не е нормално. Те искаха да завърши матча на 0 на 0 от Ботев, но пък ние се постарахме. Дори им не поведоха, но опитахме се да обърнем и за нашата аз те успяхме. Не бяхте достатъчно концентрирани в началото на двобоя и след това в началото на второто по време. Така не, Ботев... Доста стояхме в защита и по-концентрирани бяхме в защита, а трябваше още в началото да се опитаме да вкараме гол, защото ние без гол нямаше как да продължим напред. Може би късно, но така съм побеждал на тяхния стадион 1-2 в 93-та. Знам, аз съм вкарал такъв гол и днес представям си какво е на бисера, на биската, пък целият отбор такава радост отдавна не сме изпитвали. Продължи този подем на Локомотив Пловдив. Ами, знаете, при нас се играе без пари. Тук за последния месец сме взели по 700 лева. За някой може би е смешно. Това е тази емблема, може би мотивира всички, не само мен, а заразява всички тези момчета вътре. До нова година сме си поставили така да играем за самите нас и за тази публика, която идва. И се надяваме да имаме нов. Някой казват, президент и ни трябва ни спонсор. Не знам как да се изразя. Нов човек трябва, за да поеме Локомотив и мисля, че няма да сбърка с този отбор. В този ред на мисли, имате ли информация евентуално за някакъв инвеститор, защото поне с теб като капитан на отбора и по-опитен футболист трябва да се е говорил, да, за нещо. Да, говорили с мен, но само са в преговори сега. Да се обявявате, мина, няма смисъл. Просто има някакви преговори. Надяваме се всички, не само ние футболисти, има много работници на стадиона, хора около клуба, които всички са на жизнено важни са им заплатите и надяваме се да дойде човек. Има ли цел пред Локомотив Пловдив в този сезон? Не, но пък като гледам за купата продължаваме, така че това не е основната цел, да останем в групата. При положението, което ви казах, че сме намираме финансово, единственото това ще бъде реалната цел. А всичко друго е бонус. В момента ви държи еуфорията от победата, до кога ще ви държи преди да ви налегнат предколените празници и финансите, които ще са необходими? Тази вечер ще изживеем с радост и така емоция, пък от утре вече. Има още два мача също за първенство, които са ни важни. Всяка точка ще бъде важна. А как ще бъдем за Коледа, наистина се надявам. На нас един месец няма да ни е проблем. Въпросът е генерално да дойде човек, за да може да съществува клуба, не само да си вземе една заплата. Извинявайте, ви кратък коментар за мача. Победихте? Ами победихме, но и така с доза късмет, но пък в такива мачове, дори в такива обрати, пък са още по-сладко. И щастливи сме наистина, разбира се. Да победиш на тяхния стадион на кръвния враг с така с голови в последните секунди. Разбира се, че сме щастливи. Какво ги превъзхождате, щом ги победихте този път? С какво сме ги повече? Какво отбора има проблеми? При нас са по-грандиозни и от доста време. При тях почти всичко. Прекъсваме интервюто с Мартин Камбуров. Ще го видите малко по-късно. Отново връщаме се към прокуратурата и Бисера Илиева. Бисера.
Господин Недялков, току-що внесахте сигнала. Въпросът е въз основа на какво? Казахте, че той е сигнал написан от адвокатите на агенция ПИК. Въз основа на какво са събрани данните, които са в него? Значи, въз основа на журналистическо разследване на агенция ПИК, въз основа на данни и информация, подадена ни от Комисията по финансов надзор, политическа партия, партия, не знам какво, екогласност, още граждански организации, други медийни публикации, материали, които са излизали през годините. Някакви документи? Ами ние сме приложили сме, разбира се, всичко необходимо. Да. Защото въз основа на журналистически разследвания много се пише, но в крайна сметка сякаш казват няма достатъчно документи и трябва да има документи от Комисията за финансов надзор. Приложили сме изключително богат набор от документи и данни, както и от изявления на председателя на Комисията по финансов надзор. Така че това са неопровержими данни. Надяваме се вече прокуратурата да вземе отношение. Добре, до колко време очаквате отговор? Максимално бързо. Важно е да се побърза, защото става дума за изключително стратегически отрасъл от българската икономика, каолин, производство на полезни изкопаеми, добив, и става дума за евентуално ощетяване на хазната с много, много милиони. Последен въпрос. Имате, разполагате ли с данни за други, за други злоупотреби и за някакви бъдещи сигнали пак до главния прокурор? Значи, миналата седмица внесохме сигнал за протестна мрежа с молба да се провери финансовото състояние на тази организация. Сега внасяме сигнал за Ил Прокопиев. Смятам, че изпълняваме гражданския си дълг и когато съберем данни и обстоятелства, и ако съберем такива, за който и да е било друго, няма се поколебаем, ние не се притесняваме, излизаме с лицата си и действаме първо като граждани, после като журналисти. Излязох и от протестна мрежа междувременно от миналата седмица. Интересно разследване пусна нашата медия, че част от протестна мрежа се финансира от продажба на контрацептиви, което така обяснява част от финансовото състояние на тази неправителствена организация. Очакваме вече и проверката на прокуратурата. По-масово сес играчки. Да. Благодаря ви. Благодарим. Благодаря. Довиждане. Уважаеми зрители, видяхте на живо в ефира на канал 3. Агенция ПИК внесе сигнал до главния прокурор Сотир Цацаров срещу бизнесмена Иво Прокопиев. Въпросът, който ще проверява прокуратурата, е има ли извършени престъпления от бизнесмена Иво Прокопиев и неговата компания Alpha Finance Holding при продажбата на стратегическото предприятие Каолин. Както чухте от господин Недялков и от господин Крачунов, в най-скоро време те ще имат отговор на сигнала си до Сотир Цацаров. Сега обратно към вас, колеги. Благодаря ти, Бисера. Бисера Илиева на живо от прокуратурата. Ние се връщаме към футболните теми. В 16 часа започва матча между Левски и Монтана. Станаха ясни съставите на двата отбора. Сега ще ви кажа кои са 11-те на Левски и 11-те на Монтана за този матч, след което продължаваме с останалата част от интервюто на Мартин Камбуров. Ето ги тези за сините. Пламен Илиев на вратата, останалите са Крумов, Стойчев, Белаид, Минев, Бедоя, Прохаска, Краев, Педро, Аниете и Домовчийски. За Монтана Иванов е на вратата, другите са Печев, Асен Георгиев, Михов, Пашов, Минчев, Рахов, Сергей Георгиев, Ангелов, Почански и Антонов. Това е тима на Монтана, който излиза на Герена след около 10-11 минути с идея да запази преднината си от 2 гола в първата среща. Какво ще кажат футболистите, треньорите и ръководителите на двата тима около 18 часа на живо в ефира на канал 3. Сега продължаваме с това, което каза Мартин Камбуров след матча между Ботев и Локомотив Пловдив. С повече мотивация и желание, според мен. Само с това, нищо друго. Обещавали ли са ми нещо преди този матч? Да, по 200 лева. Премия имаме. Еми, казах, че играем и на вашите колеги преди вас, че играем за единствено за честта си. Пари не получаваме от доста време, но всички момчета вътре са разбрали тази емблема, какво означава. Искат последните три мача до нова година и всеки след това ще си вземе сам решението. И дали ще съществува от тук нататък Локомотив като клуб. Той съществува, но въпросът е под каква форма. А, няма смисъл, аз не искам да напускам. Не съм искал никога да напускам Локомотив. Просто миналия път беше такава ситуацията. Не исках да работя с този президент. Но сега се надявам, аз се надявам, лично има преговори с някакви хора за бъдещето на Локомотив и се надявам да се стигне до така, да се финализира сделката и да някой човек да поеме клуба. И разбираш, че аз съм след 100 и колко гола за Локомотив, съм емблемата и няма къде да хода. Искам да остана тук, но все пак всичко е въпрос на преговори. Защо
ли за финал нещо за феновете, които днес бяха тук? Сигурно и те се радват колкото мен. Отдолна чакахме тая победа над Ботев. Поне година и колко не знам. Имаме 1-2 равни, мисля, че през другото време се загуби. Пожелавам им така да пълне стадиона, да наподкрепят още повече. На три пъти видяхме какво заяви Мартин Камбуров след матча между Ботев и Локомотив Пловдив. След малко още отзиви от въпросната среща. Цялата пресконференция на Петър Пашев имаме на запис, както и на Велислав Вуцов. Разбира се, наживо за малко чухте в нашия ефир какво каза Вуцов и за това, че все още не знае дали остава старши треньор на Ботев Пловдив след въпросната среща. Има и много отзиви от матча между Славия и Черноморе. След секунди ще видите какво заяви старши треньора на моряците Никола Спасов. Преди това, какво казаха Емил Велев и Александър Томас след матча между Банско и Хасково. Завършил при резултат 2-0 за Банско, но Хасково продължава с общ резултат 3-2. Сами си направихме матча труден на тежкия терен. Имам претенции към съдята, това заяви Емил Велев. Той не отсъди ДУСПА за нарушение срещу Емил Ангелов. Домакините се приспособиха по-добре към терена. Предупредих моя тим преди матча, че съперникът не е за подценяване. Това заяви Кокала. Какво каза треньора на Банско Александър Томаш? Много мъжка игра за нашия отбор. Оставаме със смесени чувства. Доволен съм от мъжката игра, но не и от това, че отпаднахме. Можеше да вкараме още един гол. Това каза Томаш. Никола Спасов беше доволен, че Черноморе продължава на четвърт финалите за Купата на България. Ето още от неговото изявление. Аз мисля, че направихме най-важното. Свършихме си работа. Изиграхме добре матча. Умно го изиграхме. Без никакви притеснения първоначални. Играхме, не променихме нищо в схемата. Се раздаваха максимално. Играха по начин, който иска да играем. И просто си свършиха работа както трябва. Играхме нападателно, открито. Карахме 2 гола. Доволен съм и от играта, и от резултата, въпреки че не направихме кой знае какъв футбол, не показахме кой знае какво, но това не стигаше. И в момент, който искам да дам почивка на много футболисти, а има малко опции и варианти, виждате, че отбора е на последните 20 на минути, така. Доста неуверени бяхме, но с оглед на резултата, който имахме и преднината от Варна, момчетата се раздаваха и си свършиха работа. Мисля, че няма кой знае какво много да каже повече за този матч. Радвам се, че продължаваме напред. Връщаме се отново в студиото на Канал 3. 20-ти на минути ще бъдем още заедно с извънредното издание на Спорт в Актива. Първото за днес, второто ще започне около 18 часа след края на срещата от турнира за Купата на България между Левски и Монтана. Третото издание ще бъде между 8 и 9 вечерта. След около 20 минути тук ще дойдат и колегите от Студио 3. Докато изчакваме за ви покажем още от интервютата, които направиха нашите екипи в Коматево и в Овча купел на стадион Славия. Много интересна декларация, която се появи на сайта на Лудогорец по повод скандални интервюта, свързани с клуба, които се появиха днес. Ето какво пишат колегите от прес-отдела на страницата на Лудогорец. Примитивното ниво на кампанията срещу нас ни караше да бъдем въздържани по отношение на изказванията на нашите противници. Списъкът на клеветите и необоснованите твърдения срещу нас е дълъг и затова няма да ги изброяваме. Още по-малко ще се оправдаваме. Целта на обращението ни към вас е да ви уверим в следните неща. Ето ги няколко точки, на които обръщат внимание от ръководството на Лудогорец. Първо, Лудогорец ще продължи да играе фейрплей и ще се бори за титлата с почтени средства. Когато губим точки, ще търсим вината в себе си, а не в противниковия отбор и съдята, защото
много добре знаем, че както има късметлийски мачове, така има моменти, в които фортуна ти обръща гръб. Никой не е застрахован от загуба на точки, ние също. Слабата игра винаги се наказва. Ако треньорът на Лудогорец загуби от Зимбро и от Монтана, ако направи равен с Марек, ще трябва да дава обяснение на ръководството на клуба и не бихме поощрили опити да се търси алиби в противниковите отбори, съдии, Българския футболен съюз или Националния институт по хидрология и метеорология. Друга точка е, ние няма да си позволим никога да ви настроиме за война, защото знам, че рискуваме вашата сигурност, тази на вашите деца и на вашите близки. Животът и достоинството на всеки един от вас са важни за нас и ние нямаме право да ги рискуваме. На Лудогорец Арена ще продължим да се грижим за вашата сигурност, а противниковите ръководители ще бъдат посрещани подобаващо. Никой няма да бъде плют, обижден и бит, за нас това е въпрос на чест. Ако някой наклевети Лудогорец, ще си търсим правата в съда, без да ви караме да го заплашвате или да го биете. Не вярвайте на пропагандата, че посещаемостта на мачовете на Лудогорец пада. Лудогорец има все повече и повече привърженици. И нещо много важно, ние знаем, че определени персони, криещи се зад славното име на ЦСКА, си правят кръгове с популярното название на СПА комплекс. На тях им е последна грижа бъдещето на арменския клуб. Те се усетиха, че схемата им е разкрита и затова са толкова нервни. Играта е за милиони. За тях ЦСКА е инструмент, който иска да използват за пореден път. И има обращение към феновете на ЦСКА и всички свързани с ЦСКА, армейци. Запетайка, с вас сме противници, но не и врагове. Нашите милиони ще бъдат вложени в нови терени, стадион и база за детско-юношеската школа. Пари за войни не харчим. Ако ни преборите за титлата, ще сме първите, които ще ви честитим. Внушават ви, че искаме титлата на всяка цена. Не бихме платили всяка цена за нея. Още повече да пълним гушите на разни всезнайковци, които забогатяха на ваш гръб, продължават да смучат и ви се изживяват като благодетели и спасители. ПФК Лудогорец. Това е дългото обращение на Лудогорец към футболната общественост след някои от последните интервюта, свързани с клуба и, разбира се, около закачката, която има между ЦСКА и Лудогорец, най-вече заради последния матч между двата отбора. Много отзиви имаме от стадионите, цялото интервю на Велислав Вуцов, цялата му пресконференция след края на матча между Ботев и Локомотив Пловдив, завършил победа канарчетата с два на смърфовете с 2 на 1 и така черно-белите се класираха за четвъртфиналите от турнира за купата на България. След секунди започва и матча между Левски и Монтана, също много любопитен двубой, който трябва да отговори на някои въпросителни. Разбира се, една от тях е дали Монтана ще отстрани след ЦСКА и Левски в този турнир. Разбирам, че имаме зрител на телефона, който може би иска да сподели нещо за мачовете от турнира за купата на България, след което ще продължим и с интервютата, които подготвяме за вас. Добър ден, заповядайте, в ефир сте. Може ли да си кажа прогнозата между отборите на Левски и Монтана? Може, имате още една минута преди да е почнал мача. Да, прогнозата ми е 1-0 за Монтана. Добре. Кой да вкара гол за Монтана? Който и да е. А защо ви е такава прогнозата? Много ми е интересно да разбера. Ами, защото не съм към никой отбор. Това е ясно, ама защо пък Монтана да победи? Не е ли по-логично Левски? Ами така мисля. Аха, добре. Логично е. Щом така мислите, така да прогнозирате. Добре, благодаря ви. Много интересно включване на наш зрител, който даде прогноза, че Монтана ще победи Левски с 1-0 на стадион Георги Аспарухов. Ние, когато завърши този матч, ще бъдем наживо на Герена за всички отзиви от този двое. Естествено, както бяхме наживо и на стадион Славия, и на базата на Ботев Пловдив в Коматево, където канарчетата загубиха. Славия и Черно море, припомням ви, завършиха наравно 2-2 в матча помежду си. Естествено, имаме отзиви от там. Иван Корев, старши треньора на белите, също ще чуете какво каза футболисти на двата отбора. Говориха след равенството 2-2, а Банско и Хасково завършиха при резултат 2-0 за отбора на Банско. И така Хасково продължи напред в турнира за купата на България.
Спомняте си, преди време от Българската федерация по волейбол изискаха от Матей Казийски да плати определена сума за това, че по някакъв начин преди време е разтрогнал договора си с Славия и продължил кариерата си в чужбина. Сега последната информация, че Матей Казийски окончателно е спечелил делото срещу Славия в Върховния касационен съд. Ето какво се казва, след като изслуша докладването съдия Боян Балевски по търговското дело, се произнесе в следното, че Матей Казийски печели делото срещу Славия и няма да плаща въпросните 250 хиляди Матей Казийски. Това беше един от скандалите на изминалия месец в българския спорт, тъй като решиха от Българската федерация по волейбол да принудят Матей Казийски да плаща въпросната сума. Колеги, дали имаме готовност с някои интервютата, които чакаме от стадион Славия или от Пловдив? Припомня ви, че не сте чули изявленията нито на Велислав Вуцов, нито на Петър Пашев, нито на Никола Спасов, нито на Иван Колев, нито на някой от футболистите от Славия или Черноморе след въпросния двубой. Легендарният италиански вратар на Ювентус Буфон заяви, че Кристиано Роналдо заслужава да спечели златната топка през тази година, но Лионел Меси продължава да е най-добрият футболист в света. Ето, още от изявлението на Буфон, вероятно Кристиано Роналдо ще спечели златната топка и дори да не беше спечелил Шампионската лига, което е най-голямото постижение в днешно време за играч през годината, той поддържа високо ниво от доста време, почти непрекъснати две години, сподели Буфон. Ако трябва да бъда честен, най-добрият футболист за мен продължава да бъде Меси, чието комплексни качества не могат да бъдат сравнявани с никого, добави легендарния вратар на Ювентус. Имаме вече готовност да ви покажем какво каза на пресконференцията Петър Пашев, треньорът на Локомотив Пловдив. Нямаше много минути вече до края и мисля, че с втория гол вече срещата беше решена. Поздравление за нашите момчета, намериха сили, въпреки че почнахме много плохо. Не можаха да намерят себе си за разлика от първия матч на нашия стадион, но през втората част вече всичко се дойде на място и сами вече видяхте какво се случи. Благодаря ви. Ти ви сами първи въпрос. Мартин Хабуров заяви преди малко, че последните месеци футболистите получили по 700 лева. Как се мотивират играчите да играят, когато не получават пари? Имате ли яснота какво е бъдещето на Локомотив Пловдив, защото очевидно финансовото положение е тежко? Значи само в първата част мога да я отговоря на този въпрос, защото за финансите не отговарям аз. Футболистите се мотивират с, един път го бях споменал, човешки взаимоотношения и които са машкари, футболистите всичко се случва. Къде няма проблеми финансови? Лудогорец. Те са друга бира, Лудогорец. Други въпроси? Мартин Камбуров заяви, че според него съдията се опитва да докара мача до равенство и след това продължение. Според вас правят ли се днес близката бригада и имате ли някакви претенции на осъждане? Така, перфектно съдейство на Георги Кабаков и неговите помощници. Затова Мартин как искал да докара съдята до равенство, като това равенство на сина облагодетелство. Доколкото знам, беше 0-0 резултата, защото и аз го чух отвътре. Така че това нас ни настройваш. Според мен, може би така е виждал нещата Мартин отвътре се. Нормално е, вътре гориш, дерби, но пак казвам, перфектно съдейство на тримата, дори на четвъртия, на Влади Вълков. Дари Крем. Господин Пашев, обещахте и изпълнихте обещанието си да играете офанзивно, дори при един на един търсите повече гола. Не беше ли това риск да допуснете втори или да отпаднете? Аз не мисля, че сме търсили втори гол, просто така тръгна матча, след изравняването от 1-1. Даже по едно време взехме да се шегуваме на пеката, на кой ще бие дуспит и постигнем до дуспит. Не мисля, че сме поели риск, просто така се случиха ситуациите и отбелязахме втори гол. А за това, което въпроса, който както започнахте, да, винаги съм го казвал, нито имаме цели, нито кой знае какви изисквания към нашите футболисти, нашето желание да гледаме все по-добре и по-добре и да радваме тези хора, защото тази игра за тях. Какво е състоянието на Йордан Господинов? Видяхме, че се пада за две зена. Да, в първи момент видяхме, че
Ударя някъде в хълбука, но в последствие се оказа, че да е долу в Глезена. Чакаме вести, доколкото знам, го откараха след нея. Не знам нищо, не мога да отговоря на този въпрос. Това беше Петър Пашев, треньор на Локомотив Пловдив, след победата над Ботев Пловдив с 2-1 в Коматево. Сега какво каза Пламен Николов, един от футболистите на Канарчета, и как оправда той загубата от смърфовете? Твой коментар за двобоя, който се получи днес, имаше ли така футбол или по-скоро повече така спорове се получиха и на терена? И да коментираш и червения картон. И получи здраво дерби, в което мисля, че ние превъзхождахме отбора на Локомотив. Най-вече в създали ситуации. Те мисля, че първият точен удар беше гол, който вкараха. И вече жалко се получи и втория гол, който ни вкараха. Много неприятно. Лошото е, че вкараме гол и след една или две минути ни вкарат изравнителен гол, което... Но мисля, че отбора се раздаде и от така гледна точка не може да сме надоволни. Червения картон, който получи малко за ситуация, защото нямаме повторение, видяхме отдалече това, което се случи, отиде да се саморазправиш или по-скоро какво стана? Не, по принцип той ми показа този червен картон заради реплика към него, аз никаква реплика нямах. Просто ми вика, нали, бягай, нали, с такъв тон, който не е за пред камерите, и аз не му останах и в следващия момент той ми показа супер пресилен червен картон. Как смяташ, Мартин Камбуро заяви, че съдията е бутал мача за равенство. Имаш ли такова нещо според теб? В какво има пред? Кои ситуации? Те спорят за дуспа, за мен е, това е първо се удра в крака и след това в ръката. Топката не отиваше директно да кажеш от ръката да го е спасил гола. Това е, че нали, те за тях не се иска дуспа, но не мисля, че съдията по някакъв начин е повлиял за една или друга страна. Много следва тук нататък за Ботев. Ще има ли смяна на треньора? Какво ви казаха вътре след тази загуба? Няма, такива работа. Първо не ми влиза в работа, коментирам това нещо, неприятно. В футбола само победите оправят каквото и да било на лошо настроение. Жалкото, че направихме серия от някакво несполучливи резултати. Резултати, казвам, не е игра, но това е. Продължаваме да се борим, нямаме право се отказваме. Преди да се разделим, Левски и Монтана играят при резултат 0-0, 8 минута от началото на този матч. Веднага след неговия край, независимо дали ще завърши в 90-та минута или ще има продължение и дуспи, ще бъдем отново заедно с втората част на Спорт в обектива за днес, на живо от Герен, с всички отзиви от този двубой. Така се разделяме за сега. Останете с програмата на Канал 3.